След лошите резултати на изборите, лидерът на БСП Корнелия Нинова подаде оставка. Атанас Зафиров вече е временно изпълняващ длъжността председател на партията, а водач на групата в парламента е Борислав Гуцанов. Какво се случва в БСП? Ще дадат ли подкрепата си за нов кабинет? Сега ще разберем от Гергана Алексиева от БСП. Здравейте, госпожо Алексиева. Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Какво се случва вътре в БСП? Има ли разчистване след тази смяна на ръководство, която видяхме, и някои вътрешни такива разделения вътре в партията? Да започнем така. Ние нищо извънредно не сме направили. Има оставка, избира се някой, който да изпълнява функциите. Така точно е написано даже и в нашия вътрешен закон, за да не ви затруднявам с това какво как се казва. Нормални неща. Имаше консолидация, между другото, по време на Националния съвет от много отдавна. Толкова много хора не са идвали, за да взимат решения, защото всъщност в БСП ние сме партия на колективните органи, ние сме партия, която има вътрешна демокрация, и за това е нормално органите да решават. Не е някой еднолично да каже, аз ще взема, ще стана председател, или, нали, тъй като Корнелия Нинова си е подала оставка. Може би тези неразбори с СМС-ите, които се получаваха, кога точно е Националния съвет, доведаха до заблудата, че се случва нещо извънредно. Но трябва ясно да се каже, изпълнителното бюро на БСП, това е по-малкото, така да кажем, ядро на ръководството, което е бюро предложено от Корнелия Нинова, избрано от Националния съвет на миналия вторник, преди по-малко от седмица, се събра, ръководено от нея, и насрочи пленум за 15 юни. След това бившия вече председателя в оставка, Корнелия Нинова, подава оставката, възлага те да продължат функциите си, да проведат Национален съвет и да се върви както е по нашите правила. И всъщност това и се случи. Но на това заседание във вторник, което казвате, тогава беше ли споменато името на Георги Свилински като председател на парламентарната група на БСП, защото стана едно разминаване, че той е бил предложен, а изведнъж в събота чуваме Борислав Гуцанов ще бъде председателят на парламентарната група? Не, не. В петък, както е и по норми при нас, както е и била традицията от този момент, пак бюрото по-тясното ръководство се е събрало да определи точния дневен ред за събота. В същото време се каза, че е проведен коалиционен съвет. Само че на този коалиционен съвет не са присъствали част от неговите членове от името на БСП, както и имаме информация, че не са присъствали коалиционните партньори. Тоест тази информация може би, че коалиционния съвет ще предложи на парламентарната група да бъде избран Георги Свиленски, вече, нали... Излезе като информация, че това е предложение на Корнелия Нинова, Георги Свиленски да бъде председател на парламентарната група. Да, на коалиционния съвет. В събота всъщност Националния съвет излезе с решение това да бъде Борислав Гуцанов, Националния съвет на БСП да предложи на коалиционния съвет, все пак ние имаме партньори в тази коалиция, и вече коалиционния съвет да предложи на парламентарната група. Много дълъг ни е процеса, но все пак по-добре да има, да може да се кажат мненията, да има демокрация и да е ясно, че човека, който ще ръководи нашата парламентарна група, има подкрепата и на всички партии в коалицията, и на членовете на ръководството на БСП. Кога трябва да вземете решение, дали ще отидете на разговори с ГЕРБ, СДС? Те днес трябва да изпратят покани. И даже получихте ли вече такава покана за разговори, и дали ще отидете, защото още мислите? Ами в деловодството нашето не знам да има такава покана. Може би през парламента ще се движат тези покани, трябва да видим там. Кога ще се отиде на разговори, аз мисля, че беше ясна позицията на Националния съвет, че ние няма да подкрепим БСП, няма да подкрепим мандат на ГЕРБ и на ДПС. Ама не затворихте вратата да отидете да ги чуете, какво ще ви кажат? Не затворихме вратата, защото доколкото аз поне чух, разговорите ще бъдат за парламента и за министерство. Тоест ние като една парламентарно представена група не можем да откажем да отидем на разговори с другите парламентарни групи за това как ще се конституира новия парламент, кои ще бъдат избрани, ще бъдат предложени за председател, за заместник председатели. Тоест на тази част от разговорите ние няма как да не присъстваме.
Малко се объркахме за това дали ще дадете подкрепата си за нов кабинет, защото Атанас Зафиров беше казал, че БСП може да даде подкрепата си за експертен кабинет. Аз мисля, че последните два дни Атанас Зафиров доста също медии обиколи и каза, че няма такова нещо. Тоест категорични сте? Категорични сме. Ние може би сме партията, която най-много пъти е взимала решение, че с ГЕРБ не. Казвате обаче, че ще участвате на разговори, свързани с парламента. Да, ако нормално ви поканят ГЕРБ да отидете на разговори вече за кабинет, отивате ли на тези разговори, е въпросът. Към момента становището е, че ние няма да подкрепиме правителство на ГЕРБ. Това не означава, че няма да отидете на разговори, ако правилно ви разбирам. Защото не подкрепата не означава, че няма да разберете какво ви предлагат от ГЕРБ. Аз мисля, че важното е да не подкрепиш. Това е важната позиция. Дали ще се виждаш с някой, дали ще му казваш добър ден, мисля, че най-нормалното е да се разговаряме. Може да се отворят някакви врати, ако случайно не, си говорите. Врати няма. Вратите са затворени. Ние няма да подкрепим кабинет на ГЕРБ и ДПС. Разговори за парламента. Да, разговори между нашите народни представители и народните представители на другите партии. Да, държавата изисква това, но ние няма да подкрепим кабинет с мандата на ГЕРБ и на ДПС. Как ви се обяснявате вашият изборен резултат на БСП, защото от самото начало винаги сте били категорични, няма да играем, да подкрепяме ГЕРБ СДС. Не изменихте на тази своя, така да кажа, това своя верою. Други партии го направиха, може би понесоха щетата от изборите, но пък и вие получихте шамар от избирателя. Защо, след като не нарушихте принципите си да бъдете в коалиция с ГЕРБ? Защо този резултат? Аз и мисля, че ние в момента всъщност правиме точно и този анализ. Защо? Това, че не сме изменили на външно партийната си позиция никога с ГЕРБ, може би не е единственото, което интересува левия избирател. Аз и мисля, че трябва да се върнем малко към идеологията, т.е. към това, което предлагаме. Не да казваме ние не с този, а малко повече да обясняваме ние какво да, ние как да и каква е разликата между лявия път на развитие и да кажем центристския или десния, защото последните години започна да се чува няма ляво, няма дясно и мисля, че последните години на толкова избори някак си хората казаха ми да, вижте, то няма ляво, няма дясно, всичките са еднакви, не е така и мисля, че може би това е една от причините, че нямаме достатъчно ясно изказана социалистическа идеология, социалистически предложения. Сливаме се малко. В този ред на мисли, възможно ли е обединение в БСП, цялостно обединение, това за което ви питам и затова е разделението, което видяхме и на тези избори. Солидарна България, изобщо левицата, отделни такива формации, които са пак в лявото, но не са част от БСП. Ще започна с един пример, който се случи в петък във Франция. Всички леви партии се обединиха в Национален фронт. Няма да напомням нашата история, че също е имал такъв много голям фронт в името на държавата, на обединение на партии. Ние отворихме тази врата, всъщност, и този път не само с призиви от телевизора. Да, разговори и диалог ще се водят вътре в партията, извън партията с всички леви партии. Така че... Има ли и сега такива разговори, които тъкат, за да има такова обединение? Мисля, че разговорите вече са започнали да има такова обединение. Мисля, че всички осъзнаваме, че когато не сме обединени, няма как да убедиме хората, че ние можем да управляваме и сме алтернативата. По-лесно ли ще бъде сега, обаче, когато Корнелия Нинова вече не е фактор, така да кажа, защото една част от тези хора, за които сега сте протегнали ръка, си тръгнаха, казвайки, Корнелия Нинова е виновна за резултата на БСП и за това си тръгваме. Може ли хората да се върнат, когато Корнелия Нинова вече не е фактор? Нека видим. Аз си мисля, че Корнелия Нинова, да кажем, че не е фактор, не е така, защото тя е народен представител от Българската социалистическа партия, въпреки, че не изпълни решението на бюрото да влезе от София, не от Гоце Делчев, нали, да влезе нашия народен представител в Благоевград, което всъщност отвори ново напрежение и може би то доведе вече... За Калоян Методиев тук точно става дума. Точно така, за Калоян Методиев, който никой не разбра как попадна в нашите листи и кой го предложи. Някой дори от ръководството разбраха, чак когато видях регистрирана листата. Но не може да казваме, че само един човек е бил пречката. Може би някой с действие, други с бездействие е стигнал до тук. Въпросът е обаче от тук на къде пътя обединението.
пътя е разговора. Едни са били обидени или разсърдени от едно, други просто са изчаквали по-добри времена. Мисля, че сега е момента, в който да всички да направим крачка напред или назад, зависи кой как го разглежда. А Корнелия Нинова трябва ли да си тръгне от парламента, както ще направи Христо Иванов от Да, България? Той каза, загубихме много избиратели, понасям отговорността, ще си тръгна от парламента, след като положа клетва, ще си спазя процедурата. Корнелия Нинова трябва ли да си тръгне от парламента? Моето лично мнение ли искате? Вашето. Според мен, когато си подал оставка и си казал, че няма да участваш в работата на органите, да. Ще видим. Стабилизирането на БСП през избирането на нов лидер ли го виждате? Или как? Какви промени трябва да се случат в БСП? За да се стабилизира партията? Няма лидер. БСП има председател. Може би последните години... Добре, председател. Така го приемете. За лидер имаше силна една фигура и нямаше много опити за противопоставяне на тази фигура. Доведоха до там. Нали, някой да си мисли, че сме лидерска партия. Ние не сме лидерска партия. Не трябва да има култ към личността. Това не отговаря на въпроса ми обаче. Да, отговор на въпроса ви е много ясен. И без това идваше време за избори в БСП. Тоест означава, трябва нов председател. Означава, че отиваме на вътрешнопартийни избори. Председателят ще е нов, защото Корнелия Нинова няма право на трети мандат. Така че... Благодаря ви много за този разговор.